студиото за коментар е дипломатът и бивш военен министър Бойко Ноев. Здравейте, господин Ноев. Здравейте. България отново заяви своята принципна позиция, но новината изглежда от тази среща е настояването ни да се подпише двустранен протокол с конкретни ангажименти. Според президента Радев този протокол може да бъде готов през ноември. Този документ е анексът, за който говореше тогавашният вице-премиер Каракачанов миналата година, когато България за първи път каза на Скопие: не сте готови, или е нещо друго, според вас? Аз не мога да говоря за документи, тъй като това е технологията на дипломатическата активност, която тече очевидно. Но аз не съм съгласен с това, че България за пореден път заяви своите позиции. Аз мисля и от това, което зрителите виждат тия дни като репортажи от Словения, България за първи път поставя по един ясен и разбираем за нашите партньори начин какъв всъщност е проблема, заради който Република Северна Македония не може да започне преговори. Имате предвид на спазването на човешките права на българите от Република Северна Македония. Това президента го характеризира много точно. Дебългаризацията, системната, десетилетната дебългаризация. Един инструментите, на които е потискането на правата и дискриминацията спрямо българите и всичко българско там. Това е ключа. Решаването на този въпрос, тъй като той е свързан с настоящето, е ключа към решаването и на другите въпроси, които са спорни между двете страни. Но по принцип това не е двустранен проблем. Това, което се видя от Словения, е, че това е проблем на неспазване на универсалните правила, които дипломатите наричат копенхагенските критерии. Правата на хората и дискриминацията. Ето това трябва да се реши. И президента ясно каза. За първи път върху това, дали ще отвори пътя на България към по-голямо разбиране от страна на европейските лидери. Защото до сега твърдяхме все, че не ни разбират, когато говорим за унищожаване на паметници, за историята, за македонските учебници, които ни описват като фашисти и окупатори по времето на Втората световна война. Сега с този акцент ще ни разберат ли по-лесно европейците? Всичко това, което казахте, е вярно. Един ваш колега, журналист, много удачно описа една от причините защо нас не ни разбират, и той каза: Борисов разкаля терена по въпроса за отношенията с Северна Македония. Неспособността на правителството на Бойко Борисов, външния министър Екатерина Захариева, да обяснат на нашите партньори всъщност за какъв е интереса на България, плъзгането по проблеми, които са неразбираеми като елементи от историята, които само ние разбираме. Това беше една от причините ние да останем изолирани и неразбирани. Добре, но преди правителството на Борисов имаше доста други правителства. Спомняте си още по времето на правителството на Иван Костов с подписването на двустранния протокол. Тогава правителство, от което вие бяхте част. Минаха толкова много години. Да, нещо помръдна ли от тогава? Вие поставяте един много важен въпрос. Защо всъщност до сега България вече десетилетия не казва ясно на света? Защо? Че докато българите там не спрат да бъдат дискриминирани, докато те се ползват всички права, те бъдат преброени толкова колкото са, и те могат да пеят свободно своите песни, да четат своите книги, учебници и да се чувстват така както искат, и на децата в училище да не ги сочат с пръст и им казват: вие сте фашистчета, нали? До тогава този въпрос няма да се реши. Защо? Моето обяснение, като човек, чийто живот е минал в тия неща вече 30 години, искам да кажа с определена доза на самокритичност. Ние, имам предвид всички български правителства до сега, се отнесохме наивно, може би, към този проблем. Отнесохме се наивно и безотговорно към проблема за правата на нашите сънародници там. Ние смятахме, че когато по време на ембаргото ние ще откъснем от залъка и ще им помогнем, проблема ще реши от само себе си. Ние мислихме, че когато им помагаме при косовската криза, бежанския проблем, строихме лагери, помагахме с храна, вода, водоноски, ние мислихме, че проблема ще се реши от само себе си.
След това и военна помощ им дадохме. Когато албанците с оръжие в ръка започнаха да воюват за своите права, което доведе до разклащането на държавата, ние помогнахме за стабилизирането на държавата и пак си помислихме, че проблема ще се реши от само себе си. Не само не се реши, а се задълбочи. За да стигнем днес до това положение, нас да не ни разбират, да се събарят нашите паметници, да продължават да се изтриват надписите от църкви и навсякъде. Тоест това, което и президента нарече тоталната дебългаризация. Ето това трябва да спре. Добре, този двустранен протокол, дори да се изработи и подпише до ноември, колко време трябва на двете страни, за да проследим изпълнението му? Вижте, от една страна. Оставете протокола. Оставете. Въпросът е защото високо... Аз ви задавам, извинявайте, че ви прекъсвам, но ви задавам този въпрос, защото напоследък Външно министерство беше принудено няколко пъти да реагира с протестни ноти на различни ситуации в Република Северна Македония, включително подмяна на паметник, включително куп други събития. На фона на тази обстановка, подписването на този протокол, дали няма да е отново само пожелания? Вие пак говорите за протокол. Аз казвам друго. Въпросът не е в протокол. Протокол е един инструмент. Въпросът е високополитически и това, което казва президента. Трябва гаранции на най-високо политическо равнище за решаването на проблемите с правата и дискриминациите. Първо, България подкрепя категорично исканията на нашите сънародници там за вписването им в Конституцията. Какво казват сега след срещата в Словения, Заев и други? Те казват, не може сега. Ние, видите ли, ще впишем в Конституцията, т.е. ние ще дадем права тогава, когато влезем в Европейския съюз. И как така ромите и власите са вписани, а от вписването в Конституцията проистичат практически юридически гаранции за правата, в това число участие в властта, в правителството, в агенции и така нататък. Как така ще ми казват те на мен, Заев ще ми казва на мен, аз ще дам права на българите, когато влезна в Европейския съюз, че това е грубо нарушение на всякакво разбиране за универсалните принципи за правата. И не само те трябва да ни включат в Конституцията. А това, което каза и президентът, е много важно. Тържествена декларация трябва да има на техния парламент, с което да признаят и ясно да кажат на всички, че българите са равноправни. България не иска нищо повече от македонските власти. Освен това, българите да бъдат равноправни на всички други части от народи. Нищо повече. Освен това, възникна въпроса дали това е малцинство или не. Първо, при тях няма, в тяхната конституционна уредба няма терминологията малцинство. Има части от народи. Сега, колко е голяма българската част от народ... Държавотворни елементи ги наричат. Така, колко е голям части от народ, колко е голяма тази част от народ, това може да се установи при едно честно преброяване. Затова е второто нещо, което каза и президент. Много е важно честното преброяване. Дали е честно обаче преброяването в Република Северна Македония, което завърши миналата седмица? Ние чуваме за многобройни нарушения. Има примери, които сега ще се изучават. Но за нас, кой как се е броил там, как са го броили, ние не можем да го проверим в момента. За нас е важно, че по нашите регистри има 120 хиляди души, които са дали оригинални документи, в това число от управляващите, апропо, които говорят против България. Добре. Оригинални документи, волеизявление, че са българи. Ние оттам започваме да броим нагоре, защото има още 50 хиляди, които чакат за паспорти. За гражданство, искам да кажа, не за паспорти. Ето това в преброяването второто най-важно нещо. Третото нещо, което каза президентът, много важно е отношението към историята. Няма мултиперспективно отношение към историята. Какво значи това? Ти им показваш документи и факти, че еди кой си... Борис, видите ли, бил македонец. Ти показваш документи и факти, че от историята те ти казват, да, това е така, само че ние имаме друг подход, ние имаме мултиперспективен, ние имаме друга перспектива. Към Холокоста, например, в Европа няма мултиперспективност. Това е има така. И много други примери, за които няма мултиперспективност. Тоест, историята, както приеха, че Александър Македонски не е бил македонски цар, така ще съгласат
и за другите неща, за другите факти, които касаят нашата история. Вярвате ли, че това може реално да стане на фона на последните събития? Включително и преброяването, защото не само вие и други събеседници в това студио говорят за множество нарушения. Да не говорим, че един от македонските политически лидери е отправил писмо до Държавния завод за статистика, така се нарича Скопската статистическа служба, с искане хората да могат да направят последващ контрол, да видят как са били записани при това преброяване и да видят дали е вярно отразено това, което са казали на преброителите. Но, казва той, няма отговор и до ден днешен. Трябва да има отговор. Трябва да имат отговор. Това е част от търсенето и гаранцията на правата. Как ще постъпи България, ако няма отговор и ако от тези 120 хиляди, които имат българско гражданство, да кажем, при преброяването излезе резултат само 20 хиляди. Ние имаме ли ход, можем ли да не признаем резултата от преброяването? Как ще постъпи България, бъдещото правителство или това правителство как трябва да постъпи, и българските власти? Според мен нещата са ясни. Това, което искаме ние, не е нищо повече от това, което имат всички останали граждани в Република Северна Македония. Да спре дискриминацията срещу българите. Ние искаме това. Искаме гаранции от македонските власти, че това ще се случи. И освен това, тъй като при тях има открити заплахи от опозицията в момента, Мицкоски и други, които казват, ние като дойдем на власт, махаме всякакви договорности, няма да има договори, няма да има това. Ние по друг начин. Затова ние казваме, и президента го каза ясно сега на своите колеги в Словения, ние искаме ясни гаранции от Европейския съюз. Щом толкова силно искате вие тази държава да влезе, след като тя изпълни това, което ние искаме, равноправието, нищо повече, и да спазвате универсалните принципи, след като започнете преговори, ние искаме от вас, които настоявате те да влязат, да дадете гаранции, че те ще спазват своите задължения. Ето това са 4 важни неща, които президента каза. Пак казвам, за пръв път български държавник по този начин обясни на своите колеги какви са нашите интереси. И те са изключително справедливи. И последен в тая верига може да бъде Рюте, който да обяснява, разбира се, че той много бързо очаквал България да реши въпроса с Македония. Аз ще го попитам, Рюте, какво става с Шенген? Защото когато го питаме Рюте, всъщност всички твърдат, че ние сме окей за Шенген, България и Румъния, и те ти обясняват как видите ли, там има едни работи, които сега тук как да ви ги обясним. Ето така. Тоест, всяка държава членка в Европейския съюз има своите интереси, има общи интереси, но те имат специфични интереси. И всички ние трябва да уважаваме взаимните си интереси, да уважаваме солидарността. Утре ще дойде някой да поиска нещо пак. Франция ще поиска подкрепа за нейните подводници. Ирландия ще поиска подкрепа за нещо друго. Кипър ще поиска или Гърция ще поиска за нещо. Ние тая подкрепа я даваме. Затова сега искаме и от нашите съюзници да вникнат поне малко в това, което ние казваме. Това не е въпрос на двустранен спор. Ние няма да преговаряме с Република Северна Македония за правата на българите там. Това трябва да бъде съвършено ясно. Затова, както каза, пак ще го цитирам и му благодаря на президента, докато тези елементарни неща не станат факт, не да бъдат приети, няма да започнат преговори с Република Северна Македония. И нека те тогава да обяснят защо. Сроковете до края на словенското председателство и така нататък вижте, отпадат. Какво председателство? Какво словенско, какво френско, какво следващо? Македонската държава... Много европейски лидери говориха за това, да не говорим, че самото Скопие се надяваше словенското председателство да им даде едно рамо и да започнат преговори. Те се надяваха България да бъде натисната и да се откаже от този свой интерес. България не само, че не се отказа, а го заяви ясно и принципно. Ето сега, останалите наши от тези, защото не всички, други се крият зад нашия гръб. Това тези, които много настояват. Каква беше позицията на Франция? Защото тя първа сложи една спирачка в началото на преговорния процес на Македония и Албания. Това беше доста преди България да заяви категорично своята позиция в края на миналата година и да каже не даваме старт на преговорите. Сега Франция обаче, като че ли изглежда доста по-мълчалива или само моето впечатление е такова?
Съюзник ли са ни? Историята на преговорите в Европейския съюз, отношенията между държавите са толкова богати на това един да се крие за чужд гръб по един въпрос, който той има интерес, но не иска да излиза отпред. Тоест големи държави се крият зад малкия гръб на България, малки, така ли? всякакви. Въпросът не е за Франция да си обяснява Франция. Това, което ние казваме, ето сега, всички казвате да се реши проблема. Ние ви казваме, простичко е. Искаме равноправие. Нищо повече. Кажете им на Скопие да заяви тези неща, да спрат тези неща, които са против принципите на Европейския съюз. И това не е въпрос на преговори и ние да подписаме с тях протоколи. Нали? Въпросът е принципен. И сега да започне Европейския съюз, т.е. останалите държави членки и комисията да отиде в Скопие и да попита Скопие. Бе, на вас какъв ви е проблема да впишете българите в Конституцията, защото там има и роми, и власи, които нямат татковина, както Конституцията тяхната казва, държавите, народите, които имат татковина. Нали, татковина имат българите там. Ромите и власите нямат. Затова да им кажат и да обясни Заев защо, защото Заев какво казва? Видите ли, сега не може, защото ми трябва 2/3 мнозинство, там, нали, знаеш, там има някои, които са против. Така ли? Че кой е против българите да бъдат равноправни с всички останали? Как така Гърция се разбра по всички въпроси с Скопие и всъщност те промениха доста неща преди да се подпише Преспанския договор? България не можа да направи конкретиката в своя договор и да запише конкретни ангажименти с срокове. Нашия договор с тях е 2 страници, гръцка е 40. И вие ме питате как така Гърция успя, а България не успява. Ето сега България ще успее. Ако трябва, България ще чака. Ако ме питате моята гледна точка, ако трябва 20 години ще чакаме и ние. Докато на някои хора в Скопие най-после им светне и разберат, че така няма да стане. И България ще защити своя интерес с ето тези разбираеми за всички аргументи. Няма повече дискриминация да има. Българите в Република Северна Македония трябва да могат да пеят своите песни, а не да ги свалят от Евровизия, не да им горят учебниците, не да им събарят паметниците. Те трябва да бъдат свободни и трябва да имат право, гарантирано от Конституцията, да участват в политическия, обществения, културния, икономическия и прочие живот. Благодаря ви. Бойко Нов в студиото на предаването Брюксел 1.